ден продължава. Ще си говорим за грипната епидемия у нас. Световната здравна организация на този фон пък с призив за спешна вакцинация в Европа против морбили. Гост е инфекционистът Трифон Вълков. Здравейте! Радвам се да ви видя в студиото ни. Добро утро на вас и на вашите зрители. Доктор Вълков, първо да започнем с епидемията. Какво на практика наблюдавате в момента в нашата страна? Редица са вече областите, които са предприели противоепидемични мерки. Не навсякъде е обявена грипна ваканция за учениците, но взимат се мерки. Не е нещо невиждано. Така ли е обаче според вас? Аз го казвам като човек, който не е лекар. Вижте, може би оттам трябва да започнем, че ако говорим за това, каквото ние виждаме в клиниката, това, което ние виждаме в отделенията при пациенти, които са потърсили лекарска помощ, които са хоспитализирани в болница, вие сте права в това, което казахте в анонса, че не е нещо нетипично и не е нещо, което не е било виждано. Изключения правят последните няколко години, които наистина просто не са виждаше по обясними причини. Заради COVID. Именно, той доминираше. Но нито по отношение на тежестта на заболяването, нито по отношение на клиниката, която то предизвиква сред заразените пациенти, тези, които са потърсили, пак казвам, лекарска помощ, нищо не е по-различно от това, което ние сме виждали, да речем, до преди 19-та година. А самото протичане на заболяването, разпространението, има ли някаква промяна или си е типичният грип, за който ние знаем, че ни застига в края на годината, обикновено декември, пика очакваме края на януари, началото на февруари. Сега леко сякаш се измества и го очакваме по-в началото на февруари, отколкото сега в края на януари. Класическо протичане на инфекцията, няма нещо по-различно от това, което е било и което се е наблюдавало и по отношение на неговото разпространение, и по отношение на контингентите, ако мога така да кажа, които се засягат най-често в хода на тази грипна епидемия. Не говоря конкретно за тази, говоря по принцип за една грипна епидемия. Няма нищо по-различно от това, пак казвам, какво като тежест на протичане, като развитие на клинични оплаквания. А пък, може би, това е малката разлика, която и вие отбелязахте, че имаме, тя е несъществена в това отношение. Когато се очаква пика на това заболяване, знаем, че грипа е типично сезонно заболяване с определен пик в заболеваемостта и наистина тези месеци, в които в момента се намираме, са тези, които са така с отчетена най-висока заболяемост традиционно. Очаквате ли пика да изглежда по различен начин спрямо предишни години, но не тези, в които бяхме в COVID-пандемията, защото тогава грип наистина нямаше поради доминиращата роля тогава на самия COVID с различните му варианти. Да го сравняваме 2019-2018. Очаквате ли по-висока заболяемост? Знам, че е по-правилно да се каже заболяемост. Това е единственият правилен. Заболяваемост не е правилен термин. Да. Така че, да, в това отношение, смисъл не мисля, че ще има някаква сериозна разлика. Надявам се да са по-малко пациентите като брой, които са потърсили лекарска помощ и които се е наложило на базата на техните оплаквания да бъдат хоспитализирани. Успокоение в това отношение ми вдъхва думите на главния държавен санитарен инспектор, доцент Кунчев, който между другото преди няколко седмици така отбеляза, че има сериозен ръст, ако мога така да кажа, на хората, които са заявили, хората, които са потърсили, хората, които са поставили противогрипна ваксина. Разбира се, противогрипната ваксина не е нещото, което ще осигури 100% имунитет при среща с вируса, т.е. в случаите, в които човек е имунизиран и се е срещнал с вируса, ние не можем да очакваме на 100% той да не се разболей. Тоест, ефективността на тая ваксина не е толкова висока в сравнение с някои други, но определено хора, които са вакцинирани, които си са поставили тая ваксина, дори да се срещнат с вируса и да развият някаква клиника, ние очакваме тази клиника да е доста по слаба като тежест, като интензитет. Нещо, което пък от своя страна кореспондира с това, да те да не потърсят или да не се отправят, или да не се налагат те да влизат в болнично заведение да търсят лекарска помощ. И като стигнахме до темата с ваксините, свърши ли момента, в който е хубаво да се вакцинираме? Иначе казано, благоприятният момент, етап на разпространението на грипа, в който да си поставим ваксина, защото знаем, че не винаги през целия този период, като се развива заболеваемостта, можем да поставим ваксина. Разбирам вашия въпрос, между това е много резонен. Знаете ли, бих се върнал това, което казах преди малко, че грипа е пример за едно сезонно протичащо заболяване и логиката изисква, че когато ние имаме едно такова заболяване, редно би било да се ваксинираме преди началото на една такава завишена заболяемост във връзка с това заболяване. Но от друга страна, ако човек се поразумее,
както аз обичам да казвам, в дебелите книги. Там наистина на няколко места е отбелязано и с така дебели букви подчертано, че човек може и е препоръчено да се вакцинира за грип целогодишно. Тоест никога не е късно човек да се вакцинира за грип. Разбира се, има препоръчителни периоди, в които това нещо е добре да стане. Сега препоръчителен ли е периода, приближавайки към пика на заболяването, т.е. да приближава момента, в който много хора ще се разболеят? Ако в следващите няколко дни, защото ние все пак говорим за ваксина, която знаете, че след поставянето организма изисква определен период от време, този период е някъде около 10-14 дни, в който трябва да се изработят прословутите антитела, т.е. поствакциналния имунитет, за да може ние да говорим, че един човек, който се е вакцинирал, има развит някакъв имунитет. Ако в този период той е практически не срещни човек, който е заразен и не се зарази, то винаги има, пак казвам, резон той да се вакцинира. Просто всичко зависи от това с какъв контингент от хора се срещаме, колко хора срещаме на ден. Нали, смисъл, малко или много е свързано с интензитета на работата, която имаме. Респективно за нас, които работим в здравни заведения, за учители или за хора, които се срещат в ежедневието си с много други хора, мисля, че този период вече е изпуснат. Но пак казвам, грипа като пример за едно такова заболяване, определено има резон, чисто логически погледнато, ние да се имунизираме преди началото на епидемията. И да стигнем до клиничната изява на грипа. Какво се случва? Четох някъде, че за 2 часа грипа ни поваля. Буквално за 2 часа. Това е вярно ли? Абсолютно. Дори аз обичам да казвам на нашите студенти, които идват в медицинския университет в болницата, че грипа е, може би, единственото заболяване, което се среща тук при нас, при което хора, които така може да поговорите с тях и да са така по, сговорливи, по-разбрани, да, могат да ви посочат дори часа, в който са се разболели. Нали, това е едно, да не кажа единственото такова заболяване, в което човек идва при нас в кабинета и казва ми, вижте, нали, сутринта ми нямаше нищо, в 4 следобед вече носа ми беше запушен, болеше ме главата, имах 38 градуса температура. Тоест той ви показва дори в часа, в който нещата са тръгнали така при него на криво, в който е отчетена първата някаква клинична проява. Наистина грипа е заболяване, което е с много кратък инкубационен период, от порядъка наистина на няколко часа. Говорим за 12, 24, 48 часа. В рамките дори на едно денонощие човек след срещането с съответния етиологичен причинител е в състояние да развие тази клиника. И от друга страна, симптомите, които се развиват при него, т.е. клиниката, която се наблюдава, наистина започва много фудорят, много остро. Грипа, класическата форма на грип, класическия грип, ако мога така да кажа, представлява един трахит, което кореспондира, разбира се, и с основните симптоми, свързани с това заболяване, а именно в началото развитието на една суха мъчителна кашлица. Разбира се, грипа не е само заболяване, което засяга предилекционно този или този орган. Ние винаги сме казвали, че грипа е една целотелесна инфекция, която може и засяга различни органи и системи в човешкия организъм. И при пациенти, които най-често съставляват крайните възрастови групи, именно най-младите и най-възрастните, особено пък при хора, които имат подлежащи други придружаващи заболявания, така наречения преморбиден терен, той може да доведе до сериозни осложнения, които осложнения може да се отстранят както на дихателната система, така и на опорно-двигателния апарат и не на последно място като значение централна нервна система. Но най-засегнати, казвате, са децата и възрастните. Как да се лекуваме? Разбираме, че в 4 следобед са вдигнали тази температура, принципно, съсвинта да. Ни е бил запушен носа, какво правим? Ако, така както разбирам въпроса ви, ако ние не сме профилактирани, т.е. ако ние не сме вакцинирани и нещата вече са се случили... Да. Дайте да разсъждаваме в тази хипотеза. Да, не сме да. Вакцинирани. И нещата вече са се случили. Грипа е един от малкото вируси, патогени за човека вируси, срещу който медицината разполага с доста ефективен противовирусен препарат. И тук този противовирусен препарат, това са препарати от групата на невраминидазните инхибитори. Не знам дали имаме право така да ги... Имената, които да. Са търговските, не е хубаво да ги казвам. Да, но това са групата на тези препарати, включва така наречените невраминидазни инхибитори, които са изключително ефективни. И те не правят изключение от общото правило, че колкото по-рано в хода на една вирусна инфекция се започне приложението на противовирусен препарат, толкова ефективността от него е по-висока. И наистина, ако при наличието на такива симптоми, при отчитането на такива симптоми в рамките на първите 24-48 часа, ние започнем приема на такъв медикамент, то може да очакваме
наистина много бързо преустановяване, много бързо пресичане, както така често да. сме свикнали да слушаме, пресичане на симптоматиката, на симптоматиката на това заболяване. Изключение може би, така или е, по-скоро една скоба бих отворил тук в хода на нашия разговор, че грипът, преди да започнем, т.е. препоръките, преди да започнем да лекуваме нещо с без значение дали е грип или някаква друга такава вирусна инфекция с противовирусен препарат, грипа също по подобен това, което казах, че има създадена противовирусна терапия, има и доста надежни бързи антигенни тестове. Т.е. препоръките са не насляпо ние да започваме приема на някаква противовирусна терапия. А да знаем какво лекуваме. Именно. Да. Именно. Добре, доктор Вълков, показваме сега една графика. Нещо друго важно, което да трябва да кажете на нашите зрители по отношение на темата грип, сега е момента да го кажете, защото поглеждам към графиката с морбилите. Ами това, което казахме в началото, че ако ние сме изпуснали, т.е. за да не се стига до там да си правим тестове, да не се стига до там да приемаме противовирусни препарати, да. Вакцинирайте се преди да е станало. Нали, късно, и сега да се може да се случи това за хората, може. Които са в така рисковите групи. Именно. Добре. Доктор Вълков, на този фон, на тази грипна епидемия, образно казвам, защото още не сме достигнали пика в страната у нас, поглеждаме към Световната здравна организация, която вчера излезе с един призив за спешна вакцинация в Европа против морбили. Обявих го това в началото на нашия разговор, представяйки ви тук в студиото. И имаме една графика. Колеги, върнете графиката, защото тя е доста озадачителна. И като числа, даже в първи момент си казах, бе, да не би да има някаква грешка. Случаите на морбили в Европа през 22-940 41, а през 23-та цели 30 000. Това е, смятахме го с колегите, малко над 30 пъти повече. 30 пъти е завишаване на заболеваността. Така е. На какво се дължи? Има ли, всъщност да обясним какво е морбили? Първо оттам да тръгнем. Морбили е една вирусна инфекция, остро инфекциозно вирусно заболяване с вирусна етиология. Причинителя на тази инфекция е вирус, известен като морбили вирус. Мисля да не влизаме в така по-дълбоки детайли, да обясняваме от кое семейство. Шарка ли? Но една от така наречените шарки, инфекция, която обаче се характеризира с изключително висок контагиозен индекс. Иначе казвам, това е една от най-заразните болести, която медицината познава. Една от най-заразните инфекции. Морбили е заболяване по подобие, както казах, при грипа, което не засяга само и единствено определен орган или определена система. Това наистина е една целотелесна инфекция. Пример за едно стадий протичащо заболяване, основно в три стадия, като в хода на самата инфекция много често се стига до развитие на осложнения и в то доста по-голям процент в сравнение с грипа, като някои от тези осложнения могат и се наблюдават години след като човек е преболедувал тази инфекция. Говориме за от порядъка на 10-15 години след като човек се е срещнал с този вирус или е преболедувал. За щастие много е нисък процента на тези, които развиват подобни осложнения, но веднъж диагностицирано, веднъж развило се такова осложнение, говоря за супакутния склерозиращ шпанен цефалит, нещата винаги завършват фатално. Морбили е чиста антропоноза, нещо, което е изключително важно. Имам предвид, че морбили, чиста антропоноза означава, че единственият и източник и резервуар на тази инфекция в природата само и единствено човек. Да. Което така определя и възможността, провеждайки активна вакцинация, провеждайки масова вакцинация, ние да си решиме проблема дефинитивно. Морбили, между другото, е един от вирусите, които за разлика от коронавируса, за който ние сме свикнали да говорим, че е високо изменчив вирус, че непрекъснато мутира, морбили е, между другото, един от вирусите, които сравнително, как да кажа, на фона на коронавируса, на фона на грипа не е толкова високо изменчив. Това не е ли добра новина, обаче? Това е супер по отношение. Имаме предвидимост. Това е точно така. Това е много добре по отношение на ваксинопрофилактиката, защото ние, вакцинирайки се, очакваме да постигнем такива високи колективни нива, които да предпазят респективно тези, които не са вакцинирани от среща с вируса от една страна. От друга страна, респективно, даваме възможност на тези хора, които по една или друга причина, пак казвам, спадат към тези категории на високо вулнерабилни пациенти с преморбидни заболявания, все пак да изградят някаква защита срещу тази инфекция. Това, което обаче е, може би, важно да се отбележи, че в последни проучвания, те не са и чак толкова нови, някои от тях са от 20-та, някои от тях са от 21-та, 22-та година, нали, на фона на тези непрекъснати динамични процеси, които се случват с други вирусни инфекции,
Ние вече знаем, че доста така проучвания излязаха, бих цитирал дори едно от голямо такова от Китай, публикувано в Nature, един от най-авторитетните медицински журнали, който показва, между другото, че имунитета, който ние придобиваме след вакцинация от морбили, не е на 100% траен и не е доживотен, така както бяха, така както се лансираше, така както смисляхме в миналото. Добре, и всъщност ние знаем, че за морбили сме вакцинирани или поне би следвало, защото е част от задължителния имунизационен календар. Точно така, морбили е една от инфекциите, която подлежи, която е залегнала в задължителния имунизационен календар на републиката с две дози на поставяне. Едната е на 13-месечна възраст, другата е на 12-годишна възраст. Защо сега се говори за ревакцинация? Всъщност можем ли да се опасяваме за нашия имунитет на всички нас вече големи хора? Точно поради тая причина, поради която казах преди малко, че поставяйки си последната игла, така да го кажем, на 12 годишна възраст, реално ние нямаме от след тази възраст, ние нямаме реимунизации срещу морбили. Да. Изследването... А имаме ли имунитет? Изследванията обаче показват, че в период между 10-14 години, средно около 12-14 години след поставянето на втората игла, около 20% от хората, които са имунизирани, но никога не са се срещали с този вирус, т.е. те не са, след вакцинирането си не са срещали инфекцията, която отново да, как така да кажа, да достимулира имунната система. В период между 10-14 години след поставянето на втората игла, около 20% от хората, които са вакцинирани, тяхният титър на протективния титър на антителата въобще, имунната им система, така да го кажем най-общо, е податлива отново при среща с вируса за развитие на инфекция. Тук може би трябва да подчертаем, че тази среща евентуално с този вирус при хора, които са вакцинирани, но пак казвам, с течение на времето им е отслабнала поствакциналния имунитет, тук не говорим за някаква тежка клинична картина. Те по всяка вероятно ще развият така наречената митигатна форма на морбили или лека форма на морбили. Но от епидемиологична гледна точка, без значение дали човек го боледува леко или тежко, той е достатъчно компетентен източник. Т.е. той е в състояние да се превърне в източник на тази инфекция и да заразява други, които ако не са вакцинирани, ние вече няма как да предвидим при тях как биха се стекли нещата и как би протекла тая инфекция. Трябва ли да се вземат мерки на ниво здравни власти у нас? Призива на СЗО е наистина подплатен с данни, които са доста красноречиви. 30 пъти повече за една година. Ами както виждате, нали, не само в нас, те такива са препоръчват, защото СЗО тя не може... В Румъния, между другото, е доста също завишена. Тя беше първата държава тук, нали, съсед на нас, която обяви, знаете, на 6 декември миналата година, те обявиха епидемия от морбили. СЗО няма, как да кажа, възможностите, тя не заповядва, тя не нарежда, тя препоръчва. Но препоръките са достатъчно красноречиви. Виждате, че в не само за България, не само за Европа, те важат за цял свят, че такива подготовки или в тая насока трябва да се мисли. Между другото, неотдавна се появиха така достатъчно авторитетни гласове, които твърдят и които настояват да се преосмисли тая стратегия за имунизацията срещу морбили и може би е време да се помисли за въвеждането на трета бустерна доза при морбили, именно във връзка с това, което казахме, че с времето поствакциналния имунитет отслабва и ние създаваме в голям процент от случаите, 20% наистина голям процент, което по своя страна отваря стъпка за вируса в обществото и е предпоставка за развитието на по-големи или на по-малки епидемии. Благодаря ви, доктор Вълков, за това, че бяхте тук. Споделихте важна информация за всички нас, като потенциално попадащи в клопката един път на грипа, втори път на морбили. И да, вероятно трябва да се мисли в посока на ревакцинация. Ще питаме и здравните власти, между другото, защото може би и организацията трябва да дойде от тяхна страна. Благодаря ви за това. Сега...